Езерото Бъбрик. Уважаеми зрители, Добре, че ти дадах отново ефирно време. Добре сте ни заварили на Харамията. Ние сме добре дошли, защото времето е с нас. Аз не съм в топ форма, но това няма значение в момента. Просто успяхме да стигнем до този невероятен връх, който иначе изисква осигуровки зимата. И бих казала, за щастие, почти толкова красива гледка има от него, както и от езерния, на който се бутат всичките овце. Извинете за това, ама той поради липсата на знание и, както се казва, тръгна едната и другите след нея. А ние тук си намерихме цяло туристическо сръбско дружество от Мосор. И да, беше много хубаво, направихме си обща снимка и сме щастливи и доволни, някои оцелели. Нямам какво да добавя. Ето свърши времето. Ето да ви покажа какво се вижда. Днеска панорамите са феноменални с облачета. Езерния връх вече е празно, а беше на Валица. И тук надолу вече приказка.